Здравейте хора, в днешния клип ще играем отново. Тази игра не съм я играл от 5 месеца. Не точно от 5 месеца, но доста време мина. И сега искам да се завърна с тази игра, защото с нея много гледани имаше, много нови абонати имаше, така че ще продължим с нея отново. Ще има втори сезон. Това е втори сезон вече. Първия сезон свърши, сега сме втори. Да видим Мерцедес дали запали. Не съм го карал от не знам колко време. Доста време не съм го карал. Бензин имах някъде тук. Сега ще го взема. Къде ще му отворя вратата. Промо тук. И така, много съм щастлив, че отново почвам да играя тази игра. Но като гледам не започвам много добре. Подготвил съм най-различни готини клипове, които се надявам да ви харесат. И вече ще има нов плейлист. Вие, ако не сте го гледали, влезте в плейлистите на канала и там ще намерите плейлист на тази игра, в който, ако влезете, може да видите всички клипове, които съм правил още откакто съм започнал с тази игра. А сега ще има нов плейлист. Ще пише пак името на играта, ама до името на играта ще пише сезон 2. Така. Добре, заредихме. Тази бутилка вече не ни трябва. Сега да видим дали ще запали. Има бензин, има всичко. Би трябвало да запали. Да се наглася на седалката. Да ми е удобно. Така, сега започваме. Да видим дали ще запали. Започвам да паля, но не знам дали ще запали. Дано да запали. Хайде, запали. Запали. Да, запали, но и запали. Така да включа тук да се размразят стъклата, защото не мога да замръзнали стъкла. Да видим двигателя дали работи. Работи. Това е добре. Своя капака. Мерцедеса вече запали. Трябва да чакаме малко се поразмрази стъклата и тръгваме да го покараме малко. Все пак не съм покарал доста време. Сега няма да правим разни работи. Просто ще го пробваме. Ще правим един лек тест. Така като сме го карали отдавна. Са заклещи. Сега ако не излезе. Няма да излезе. Още в първия клип са заклещи. Това не е добре. Значи този сезон може да не върни. Но не. Мисля, че не мога да го изкарвам тук. Но трябва да слезе.
Мерцедеса тук. Не мислех, че е чак толкова опрял. Той направо се опрял. Така, мъчих се вече 10 минути да го изкарам и не мога го изкарам. О, е така може, бе. Аз съм забрал. Да ще излезе ли? Да. Пробвам. Макар, че то е задно предаване и май няма да излезе. Да. То е задно предаване. Айде. Оф, то ще ма пусне ли сега? Спри! Спри, бе! Кой ти даде книжка на тебе? Обърна по таван. Това не вярвах, че ще... Как ме обърна на пътя по таван? Поне бях паднал от пропаста. Тата мън ще ми клещи Мерцедес. Кой ти даде книжка на тебе? Защо? Кой той ще се изправи? Тоест надявам се да се изправи. Да, изправи се, както си знае. Трябваше го просто дават. И да търпи. Когато ми стана ужас, касетки по земята, книги има по земята, всичко е по телефона. Всичко е по земята. Така мисля, че вече ще можем да излезем. Без засилка не. Ами да пресилка. Отидем малко по-бързо. Клипът върви добре, освен това, че са блъснахме. И ето този е причината, червения, за ЗАЗа. Марката на пата е ЗАЗ. Завод за автомобилни зверове. Или заплаха за автомобилите на света. ЗАЗ не е лоша кола. Лоша в тази игра да караш, така ще не е. Тук само такива има. Преди има някакви други модели. Тук има едно Чироки. Продължи. Бия ръчната. Добре, успешно го изкарах, не го блъснах толкова. Виждах да го блокирам. Продължавам. Ето спутката, не знам защо има спутката, това не идва рейс. Да продължаваме по пътя си, просто вече се стъпва. Това показва, че път да свърши вече. Така че доста нещо направихме този клип. Дълъг ден беше и вече се стъпва. И се подирам. Че фаровете работят. Оставаше да не работят. Абонирайте за канала, харесайте. Надявам се този клип да ви е харесал. Безкрайно